Аз почнах клип. И здравейте хора, аз съм The Diamond Creeper и тук с мен е Доктор Девил. Аз съм Доктор Девил, сме на Diamond Creeper. Нещо снимаме в моя сервер. Малко полагва, малко разбирайте много. И наменям същото. И днес играем в неговия сервер с server.pro. Аз малко е мразата, защото е читърска. Преди малко бяхме когато бяхме в сервера, ходих в мината и купах и намерих 30 диаманта. Да. Съм обещал на Diamond 6 диаманта. 6 диаманта. Аз също му направих някои неща от Iron, затова ти също ми връща услугата. Трябва да ти върна 4 Iron, май. Не бе, човек, 6 диаманти ще се отплатят, чай да се намеря честа с храната. Хапнах. Благодаря. Оставим се го честа фрути. Аз му направих и кожена броня. Ако нямаш храна, има в този долния чест храна. И то много. И хора, мислим да бъдем в мината този епизод. Кой ще кажеш? Не сходи. Еми, кой ще правим, значи? Не знам, някакви модификации. Еми, например, аз да изчиста този пясък тука. С Diamond Creeper, Да, тихо. клип с вицове, в който ще търсим вицове в интернет и ще... Аз имам още намислен малко глупост в него на лоу с Риона. Той се сеща кой. Той днеска ми го казва, защото днеска играхме лига и... Сещам се. Играхме срещу Риона и аз измислих един виц, който човека се спука от смях. Да. Ако се сещате, той вместо... Слънцето и ще го направи на луна. Ако се сещате какво значи. Не, ще навър слънцето и отзад и така ще стане луна. Да, и тя ще стане като Лебланк. Ама когато я казах съх от начало, аз не се спомням точно. Беше много смешна, ние се пукнахме от смях. Аз мен. Защо ми лагва така с бандикам? Не знам, на меня ми лагва и съм с бандикам. Защо се направих брадва за Бога? Какво ще направиш? Лопата! Първо тръгнах да правя килка, после тръгнах да правя брадва и сега се сетих, че тръгнах да правя лопата. Хора, виждате колко дърво събрах. И хора, може да не е поредица, да е само един клип, 2-3, няма да е поредица. Аз не, че много спазвам моите поредици. Аз имам 2 поредици. Аз имам една, две, Да си дръпна ръкавица. две. А че аз имам... Добре, ти Трябвам ли четата и го подминавам 4 пъти. А то отвънка. Аз ще разчиствам малко пясъка. Хората знаете, че играта обикновено ми върви не с 3 FPS. Доволно ми върви с 33 FPS. На мен ми върви с 66. Обикновено. Буквално имам 10 FPS. Когато стоя на едно място. Когато тичам имам 9. Много мраза, когато снимам с някоя програма и да снимам с малко FPS. Да.
И също така да ми бъгва. Много мразя. Окей, тук що разбрах, че в 1.7.2 може да се правят килимчета. Килимчета? Да. Да, уния килимчета. Защото било бе, я мога да се ходим по килимчета. Пак... Хора, да знаете, може би ще... Ама човек аз да ти кажа, снимах на Skywars в Soul Place и изобщо не ми лагваш. Не знам, що сега така. Лагва. Сигурно, защото сме в някакъв сервер наш или... Хора, да знаете... Хора, за малко ще спусна флая. Съм за малко. Да, сервер е с плагини. И както казах с Ноганна, поне не харесвам читърска програма за сервер, не както се прави с Hamachi или с равно IP. Или с... Ама е тъпо, защото е само по един час. Да. Така ще отбереме фермата за Sugarcane. Добре, Sugarcane ми отидох морето. Не знаем. Аз се пускам пясъка малко да са тако. Крипър, Крипър къде? ти бе. Аз ли бе? Да, нали си... добре, Diamond се те нарича. Или дъка. Защо сложих вако? Божо и Божидар. Божо. Или Божидар, едно от двете. Да не се повтаря много. Божидаре, Да. забравих какво ще ти кажа. Знам, докато ми измислиш как да ме наричаш. Искаш ли листа? Листа... Шугър листа. Не. Захарни листа. Не, не искам. Знаеш ли се да има в Майнкрафт захарни листа? Не. И хора, ще направим нещо, което няма да забележи. Какво ще правиш? Нищо. Абе, ще дойда при тебе и ще те убия. Кам ти. Късмета, има и късмета. Сигурно си скара за това. Той смях не го обичам. Той се прена от кацена от Какво ще правиш? Нищо. Само да си направя някоя глупост и ще те убия. Направих си Diamond броня. Винде. Той са с твоите диаманти, той вече меня не ме бърка. Да бърка. Бърка ме, ако си изхабил моите диаманти. Ага. Хора, не обръщайте внимание на Too Many Items. Чакай си изключа в трито. F3, той не е добавил такова зеленичкото, дед му каза къде има хубави руди, къде има лоши руди. И какво са там? Добре, имам само 2 яйца. Еми убили от моята ферма. Щото хора, аз имам холм за крави, кавички, кавички, хубави качки, 10 са. Овчак ще отсвикна с знак, защото там... Пак тук холс. Чикен? Чикен, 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 чикен. кокоски, бе, кокоски. Да. Не се убила окранър. Хора, благодаря, че ме гледахте. Благодаря, че гледахте Diamond Creeper с мен, като е. Коментирайте, ако ви е харесало видеото, се абонирайте и лайкнете видеото. Май видео го повторих 10 пъти. И благодаря, че ме гледахте и повторих пак и чао. И чао. И хора, и аз мисля да спирам. Ши. Чао. Майко, човек. Чакай, още не съм спрял.